Здравейте! Вие сте с мен Десислава Каранова и с Code Fashion TV. Тази вечер се намираме пред Националната художествена академия и ще се насладим на 25-то поредно ежегодишно ревю на студентите от курс Моден дизайн. Останете с нас! Николай Божилов и един от преподавателите в Художествената академия. Здравейте! Това е ежегодното такова събитие. Разкажете ни малко повече за самото събитие. Как се сменят във времето темите и от какво са вдъхновените? Да, наистина това е ежегодното ревю на специалност Моден дизайн към Художествената академия. Всяка година ние поставяме една тема, която така да предизвика въображението и така инспирацията на младите дизайнери, така че те да дадат своите размишления, идеи, да предложат идеите за бъдещето. Всъщност тази година основната тема е Future is Coming и техните предложения и така дизайнерски идеи можем да разгледаме и да видим в предстоящото ревю. Заобиколени сме от най-различни идеи, виждания и цветове, които аз лично видях, нашите зрители също ще видят. А вие ще ни кажете ли малко повече за цветовете, които предстоят това лято и чисто като ваша гледна точка като дизайнер, кое ще бъде актуалното? Това е така необятна тема, прогнозирането, но в крайна сметка лятото винаги е свързано с светли цветове, с бяло, с рае, така че смятам, че бяло, синьо и рае тази година са едно от основните неща, които се случват в лятото, но това е, как да кажа, най-комерциалната част от модата, да се насладим на некомерциалната част от модата. Добре, благодаря ви много, нямаме търпение да се насладим. Благодаря. До мен е доцент Мариела Гемишева, всъщност тя извежда тази година дипломниците. Бихте ли ни казали малко повече за всички, които завършват мода, тяхното вдъхновение, колко различни таланти, различни образи, различни гледни точки срещате във вашата кариера? Аз благодаря за този въпрос. Вие директно отговорихте. Ние имаме огромно разнообразие от млади хора, които са с много прекрасна различна енергия. Особено след тези две години COVID. Много специални дипломанти, много специални млади хора в момента ще видите на подиума. Просто причина, че две години ние наистина работихме затворено и изключително трудно. При нас онлайн много от осъществяването и реализиране на тези прекрасни колекции много трудно се получават. Но все пак успяхме и съответно имаме много сериозен резултат. Future is coming е логото на нашото ревю тази вечер. Просто причина, че наистина бъдещето се върна и ние живеем единствено и само в него.